Празник е Коледа. Още на 6 ноември в град Лондон запалват коледните светлини, които придават коледно настроение на хората. В големите магазини, както и на площадите, и във всяко семейство, и във всеки дом на всяко семейство се появяват красиви ухи. Те са украсени с гирлянди, топки и захарни бастунчета. На всяка уха блести ангелче или звезда. Любопитно! Трябва да свалите цялата коледна украса преди края на 12-я ден от Коледа, който е 5 януари. Ако го направите по-късно този ден, ще имате цяла година лош развод. В Англия семействата празнуват Коледа заедно. Децата вярват, че подаръците се оставят в къвки за възглавници или коледни чорапи, които се окачат на върха на децата, на върха на леглото. Понякога децата оставят напитки или храни за дядо Коледа да има сили да кара жена. От коледните картички. Днес над 1 милиард картички се изпращат всяка година само в Великобритания. Се използва за украсване на домовете и сградите. Според традицията и неговата прогонва лошите духове, младите мъже могат да целуват немъжни жени, които стоят като него. След всяка целувка се откъсва по един плод от храста. Целувките продължават, докато не свършат плодовете. Минуто това се е смятало за обращание за брата си.